И здравейте, приятели, как сте? В днешното видео ще покажа как да забързате вашия компютър. Да започваме, но преди това искам да ви помоля да се абонирате за моя YouTube канал и да лайкнете това видео, помагате доста. Добре, първия начин е Windows R и въведете Temp и Enter. Тук ще ви се отворят много файлове, които не ви трябват. Ctrl-A и Delete. Това ще ви помогне да инсталирате тези файлове и да също така изработи компютърът ви да е по-бърз. Добре, затваряте тук. Натискате пак Windows R, този път процент, Temp, процент и Enter. Тук ще са събрали тези файлове, които трябва да ги изтрите, Ctrl-A и Delete. И сега вече наистина ще се освободи наистина много място от вашия компютър и ще се забърза. Тук натискате пропусни. Тук изчаквате да ви се изтрят тези файлове, защото са много паметливи и може да ви навредят на вашия компютър. Затваряте това. Windows RD и въведете ето това. И Enter. Тук ще се отвори едно меню. Тук ще се отвори ново меню. Отивате на Boot, Advanced Options. Тук тези неща вие трябва да ги маркирате. Първо тук. И тук 2 и тук трябва да ви е това число. Тук натискате ОК и приложи. И затваряте. Така. Другия начин, Windows R. Всъщност след това отивате в кошчето. Тук изтривате всички тези файлове, които са се натрупали и изтривате тези файлове. Тук на вас ще са ви доста повече, но на мен са тези и ги изтривам. След това, за да наистина да ви стане по-бърз компютъра, Windows R и въведете mzr.exe и Enter. Тук рестартирайте сега и проверете за съществуването на проблем. Натискате го, след като сте рестартирали компютъра. Тук отваряте си файловете. Отивате на This PC и вижте колко памет сме освободили. Вижте. 215 гигабайта свободни от 291 в диск C, в диск D имам супер много. Да. Ако имате доста бавен компютър и нямате толкова памет, може да изпробвате тези неща и ако не ви помогнат, закарайте го на професионалист. Но ако имате бавен компютър, може да го изпробвате и може да има някакъв ефект. Аз бях Румен Димитров и от мен чао!